Добър ден! Казвам се Вадим Колосов и сега гледате курсове по програмиране за деца на език JavaScript. Моята цел е да направите собствена компютърна игра. Днес урока ни ще бъде масиви. И за какво са? Натискаме в Google Chrome браузър Ctrl-Shift и J. Излиза ни консола и значи масиви. Това е ето правим една променлива с име, айде да е градове, равно на квадратни скоби. Аз няма да ги броя по големина, просто пише така. София, там Варна, така, кавички, Пловдив, и айде още един град, Бургас. Ето. Готово. Направихме един масив. После пишем градове, скоби, ето такива, 0. Ни излиза София, защото е първа, а ние броим от 0 надалеч. 0, 1, 2, 3. Искаме се Пловдив, пише 2, ето Пловдив. Искаме се Варна, пише 1 отново, Варна. За какво са създадени масиви? Масив се създава като една променлива, ето виждате, само че тук са квадратни скоби, ето такива. Ето, за какво е? Да. Ние можем да направим, например, градове 1 да е равно на София, после градове 2 равно на Варна и така надалеч. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 17, 20 и това е трудно. И ако имаме 1000 градове, какво ще направим? Ще направим 1000 променливи? Не, това е много странно и е трудно. Как ще се ориентираме в тях? Затова ето са масиви. Пишем в един масив с име градове, няколко града. Те могат да са, отново говоря, 1000, 2000 до безброй. И после, за да искаме да покажем само един град, пишем градове и цифра, в която е този град. Сега ще ви покажа. Не, извиняйте. Ето така. Градове. София, Варна, Пловдив, Бургас. Няма защо да пишем градове 1, градове 2, градове 3. Пишем, правим един масив, а после градове 0, градове 1, 2. Това е по-лесно. Например, ако отивате в магазин за храна, нали пишете си на едно листче, че ви трябва мляко, хляб, яйца, а не на няколко. Едно листче казва, трябва ми мляко, другото трябва ми хляб, трябва ми яйца. Това е трудно, затова са направени масиви в JavaScript и други.
езици за програмиране. Ето, айде да направим един масив с име цифри. Да. Цифри. И там да е едно, извинявам се, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, до 9. Айде да са. Готово. После пишем цифри, скоби, там 5, и ни излиза 6, защото ние правим 5 плюс 1, защото броихме от 0, не от 1. Ето, и за това имаме да, такова интересно нещо. После можем да направим една променлива, един масив. Извинявам се, да. Исках да ви сбъркам. Не. Градове и цифри. Равно. Така ще направя. Готово. После тук първото да е равно на 5, само че 0 е равно на 5. Извиняйте, но исках да ви сбъркам. Не е моята вина. Да. Просто нещо забравих. Значи 5, после слагаме кавички, двойни, Варна, а после правим един масив. Отново. Тук и масив. Масив в масив. Тук пишем София, извинявам се, София, после запетая и някакво число 1, 2, 3. Просто ви показвам, после отново запетая и там число, айде да е 6. Ето готово. Undefined и пишем градове и цифри. Ето. 5. Само че това не ни трябва. Ето така. Градове и цифри. После едно. А после най-якото. Градове и цифри 2. София е 1, 2, 3. А сега пробвайте да решите защо аз направих така. 0. Градове и цифри 2 и 0. Разбрахте ли? Натискам Enter, защото компютърът вижда, че това е масив. Затова не ни пита, по-точно ни пита, ето, пишем името на масива и после цифра, под която стои това или това. Само че под цифра 2 стои един нов масив. Разбрахте ли? И в този масив ние искаме компютъра да ни покаже първото значение под цифра 0. Или там под цифра 1. Ето, 1, 2, 3. Мисля, че ме разбрахте. Ето, да. Значи, начало
ние правим ето това. После можем да направим с цифри или с градове и цифри. Значи с низовете и цифри. Просто, нали, защо ви показвам това? Защото тук има и цифри, и поредица от букви, от знаци. По-точно от символи, да, от букви. Ето. Готово. Благодаря ви, че погледнахте. Това беше всичко. Ако ви хареса, поставете лайк, натиснете копчето subscribe. С вас беше Вадим Колосов. Довиждане, до нови срещи!